кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Преди полагането на новата настилка по улица Христо Ботев в село Рупите основно се почисти канализацията. Тя е строена преди около 15 години и от тогава до днес подобно почистване не е правено, посочи управителят на ВИК Ивайло Христов. За ефективността на процеса гарантира ангажирана високотехнологична специализирана машина, която идва в Петричко от Варна. Ами радвам се, че в България има две машини са такива и можем да ползваме тази, която е тук. За втори път я ползваме. Миналото лято с вас направихме репортаж в село Габрене. Изчисти се канализацията. Сега тази улица Христо Ботев ще бъде бетонирана, а канализацията е пълна догоре. Единствено само такава техника може да я почисти и след това да бъде бетонирана и да наречем 10 години да няма проблем тази улица с канализацията. А проблема, нали, той не е само тук, и в цялата община, но най-вече в град Петрич. След като свърши тук, в община Петрич сигурно ще бъдат почистени около 20-30 улици, които са изцяло пълни с пясък, и това налага копаенето на положен асфалт вече, готова улица, водопроводът е сменен, а отдолу канализацията е пълна с пясък. Тоест с тази машина, която е тук на място, ще успеем в невралгични точки в Петрич да бъдат почистени и да нямаме проблем да шофьорите, нали, да не казват сменен водопровод, път копаят улицата, но проблем имаме с канализацията. Тоест с тази техника до края на седмица ще се почиства и в град Петрич. Съвместно с община Петрич, радвам се, че реагират веднага, когато имаме проблем, работим съвместно прекрасно. Какъв е принципът на работа на тази техника? Не се налага цялостно разкопаване, защото тук говорим за улица, която все още не е бетонирана. Да, тази техника позволява да изсмука така пясъка. Тя рециклира го вътре, водата, която изсмуква, пак я ползва, т.е. няма нужда да ходи да пълни вода, да се връща и така да речем един месец да чистим. С тази машина за една седмица може да изчистиме нещо, което с една обикновена машина ще ни трябва около месец. Улица Христо Ботев в село Рупите е с дължина около 750 метра. Толкова канализация ще бъде почистена, а резултатът следва да е години напред. Проблеми да няма. Категорични са от управата на ВИК Петрич. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.